обичая сватба. Сватбата на Марин и Роксана. Води там преди. Айде, аз ще дойдем с това. Айде да моля те. Ако обичаш, мами, тата. Ама че съм тебе, не мога да те питам. Айде, ел. Айде, ел. Айде, край. Виж, пияни са, виж. Айде, мамо, играй, моля. Снимате на леко бано. Ще го вземеш ли? Ами, ще му дадат. Прибери го, моля ти се. Обеща, Роксана обеща. А така, обичайте се! Роксана, взимаш ли го? Прибираш ли си го? Айде, обичайте се и вече лигат по казино! Айде сега, един ключек са децата! Айде, мама!